Заявлението за гласуване с подвижна избирателна кутия се подава до кмета на общината или кметството, саморъчно подписано от избирателя и подадено от пълномощник с пълномощно свободен текст, лично по пощата или по факс. Закона в момента и методическите указания на Централната избирателна комисия дават възможност лицата да подават такива заявления и чрез електронна поща, без да имаме електронен подпис. Трябва да е сканиран, да се вижда, че има подпис. Също така по факс или с нормална поща, ако има кой да му изпрати заявлението. Принципът е, че не е необходимо да се прилагат документи, тъй като общинските администрации имат достъп до такава база данни. След 31 март районната избирателна комисия ще определи и броят на секциите, в които ще се извърши гласоподаването с подвижна и изборна кутия. Хората с увредено зрение, както и с затруднено предвиждане, ще могат да гласуват в подходящи секции, обясниха от РИК. Определени са и телефони, на които могат да се свързват с общинските администрации за съдействие. По отношение на специално Велико Търново, доколкото в момента се намираме в Велико Търново, има разкрит телефон 062-619-119, който ще работи от 7 часа, т.е. от откриването на изборния ден до края на изборния ден. Хора, които имат затруднения, няма кой да ги подпомогне да стигнат до изборното помещение, ще могат да се обаждат на този телефон и да получат съдействие от общината. Нова особеност, свързана с специфичната епидемиологична обстановка. Хората, настанени в болнично заведение и се лекуват от COVID, да имат възможност да гласуват. Все още е рано обаче да се заяви как ще се осъществи този процес. Реално във всички лечебни заведения, в които имаме настанени повече от 10 лица, боледуващи от това заболяване, служебно ще бъде разкрита такава секция, но в последствие трябва да се направят консултации при кметовете на общини и да има лица, които са съгласни да участват в секция в COVID-отделението, което, нали, ще е малко по-специфичен процес и няма как предварително да се знае дали ще има точно такъв тип желаещи членове на секционни избирателни комисии. До 31 март е срокът, в който ръководителите на лечебни заведения трябва да разкрият такива секции.